Откъде сте вие, господин? От Пордин. От Пордин. Да, да. Какво лекувахме с вас? Клепач. Да. Какъв беше проблема? Проблема е, че не мога да затварям. Стягаше ме, като се затварях клепач. Сега обаче не ме стяга. Има резултат? Има резултат, обаче веждата едната. Сега и веждата. Една, толкова, не, мога не да... те и тогава беше. Сега да. Малко е вдиган, но не може както другата. Това е да. Проблем. Разлика има за един. Да. Обаче веждата, като че да я дигам нагоре, ме стяга. Стягата още. Да. Но на колко процента се е оправило според вас така? 50-60%. 50-60% да. Има подобрение. Ами ще ги пиете още един месец и ще стане и на 100%. Значи аз си ги записвам тия работи, да си ги имам. То се личи на екрана, чехната ми.